Започваме с новина от последния час. Верижна катастрофа с участието на три коли стана в района на младежкия дом във Враца. Последният в колоната водач шофирал с несъобразена скорост и блъска автомобила пред него. Инцидентът се размина без пострадали лица. Едно момченце не можа да спря и не удари така. Бях спрял на пешеходното. Той беше без спрял зад мен.